Много си емоционален, значи. Айде малко по-спокойно. Айде кротни се малко. Стига подскачкат някакво шире напред-назад. До кога ще пораснеш? Стига вече ти емоции. Няма как да бъдеш обективен, ако си толкова емоционален. Айде по-спокойно. Много пъти, когато влезем в дебат или дискусия с някой, може да чуваме подобен тип указания, да ги наречем. Защо? Понеже когато има някакъв сблъсък по даден въпрос, всяка една страна се опитва малко или много да изложи своите факти, нали така? И когато една страна започне да усеща, че губи фактологията, почва да усеща, че почва да губи разумната обективност, това, което ти остава е да свали разговора от разговор за теми, тези, идеи на личностно ниво. Например, ти ли ще ни говориш, по-някакъв си дебелак. Ти ако не мога да си контролираш теглото, защо да слушам още? Или обратното, гледай какъв си клюща, бе. Ти ако не мога да трупаш 5 кг мускулна маса, къде си тръгнал, бе? Или примерно, ти ли, бе, се стара този голф от 93-та година. Точно път тебе ще слушам. Разбирате ли, това е възможно най-ниско ниво на комуникация, но за съжаление се случва често. Но за разлика от тези крайни обиди за външния вид или нещо друго, когато някой насочи агресията си към темперамента на човека, към неговата индивидуалност, много път те не се забелязват, не се усещат, не се и много порицават. Защо? Особено в България, особено в общества, където е много години има тоталитаризъм, върховна власт, налагана с сила, всяка емоция, всяко индивидуална проява, реакция, тя е била потискана. Дори вътре в семействата ни. Трябва да си тихичък, кротичък и после се чуем защо, ма как той човек ще е сериен убиец, ма той е толкова мил, толкова внимателен, съседите го харесват, той се потиска. И всъщност стигаме до степен, която това потискане е дигнато в култ. И казваме, приеми сега, скоро имаше интервю с Путин и много пъти феновете му казват колко беше сдържан, колко беше еродиран, колко неемоционален, колко силен човек. Тоест, идеята да бъдеш неемоционален, да бъдеш сдържан, по-скоро се приема като сила, като зрялост, като обективна преценка на нещата. Но дали наистина е така? Това е причината да направя това кратко видео, в което бих искал да представя една малко по-различна идея. Като за начало е хубаво да разграничим чувствата от ентусиазма. Много пъти чувствата могат да бъдат както позитивно развити, развълнувани, въодушевени и така нататък, може да бъдат депресивни, чувства на отчаяние, на омраза, много видове чувства. И когато някой човек по дадена тема е много енергичен, проявява силен интерес, той бива вкаран обикновено в чекмеджето на емоционалните хора. И всъщност какво е лошото на емоциите? Слава Богу, имаме емоции, слава Богу, сами Исус Христос проявяваше емоциите силни. Неговите ученици като Петър, като Павел бяха меко казано емоционални. Аз не виждам проблем с емоцията. За мен емоцията не е грях. Грях е тогава, когато тази емоция не ни позволи да направим разлика между човекът и може би злите идеи, които той има или които слуша. Например, аз мога да съм много въодушевен и много силна емоция да преживявам да мраза злото, да мраза насилието на силния над по-слабия. Обаче, ако тази омраза към това зло се насочи към конкретен човек, ето тогава вече е проблем. Например, ако някой много харесва Левски и е много голям фен на футболния клуб и види някой левскар, който обаче не е, и види някой, който обаче не е левскар, примерно ЦСКАР, ако това въодушевление към Левски, понеже другия не е като нас, се превърне към омраза към него, ето това вече е проблем. Или пък когато нападата на емоциите взимаме решение. Например, понеже аз не харесвам външното изявление на хомосексуалистите, когато то е агресивно, показно пред малки деца и прочее, ако видя някой, който да говори против геовете, аз ще гласувам за него. Той може да е най-големия мизерник, най-големия лъжец, крадец, но само защото емоционално аз се свързвам с страха и с омразата, която той има, аз веднага го. Това е проблем, когато взимаме такива емоционални решения. Това обаче означава ли, че не трябва да бъдем емоционални въобще в живота си? Означава ли, че не трябва да имаме енергия и страст към някакви неща? Всъщност, ако се замислим, повечето хора, които се опитват да ни порицават и да кажат, ти си много емоционален, няма да те слушам, ти не си обективен, ако се замислиш и ако ги питаш, кои са хората, които те следват,
много вероятно да се окаже, че те са много, много по-емоционални дори от теб самия. Защо? Понеже както в едно друго видео говорих за тълпите, основният инструмент, по който един манипулативен лидер увлича тълпите, това е емоцията. Там няма факти, няма аргументи, няма рационализация. Има една картина, една емоция, която се преживява. Обикновено тя е свързана с страха. Те ще ни превземат, сега ще дойдат иммигрантите, сега ще стане войната, сега ще дойдат геовете. Нали? Обикновено това са такъв тип емоции, които подтикват ниските страсти в нас да взимат решения. И всъщност много пъти точно този тип хора, които се повлиява на такъв тип манипулации, много пъти точно те ще ти кажат, щом си отворен, няма да те слушам. Обаче, нека разгледаме се една друга перспектива. Чували сте, предполагам, за думата ентусиазъм. Думата ентусиазъм, тя всъщност речника казва, че тя представлява енергичен интерес към конкретен предмет или дейност и желание за участие в нея. Тоест тук говорим за една енергия, проява на енергия. Думата ентусиазъм идва от гръцката дума ентусиазмус или от ентоус, не знам точно как се чете, което означава притежаван от Бог, вдъхновен. И е много интересно, че в началото тази дума е била използвана в унизителен смисъл. Тоест, мани го този ентусиазъм, едва ли не е фанатик, едва ли не е. Тоест, целта е била да се опише някаква прекомерна религиозна такава ревност, страст по нещо. И интересно, че днес, макар и тогава, дори днес, пак казвам, в общества като българското, ентусиазма се приема като едва ли не обида. Мани го то, само чуст ми говори само за енергия. Което не е ли странно? Всъщност, аз като християнин определено се опитвам да следвам живота на Христос. И съм толкова щастлив, че Исус беше ентусиазиран. Той имаше страст. Когато отиде в храма да разхвърля сръбромителите, когато имаше любов към Бога, когато имаше страст към истината, към чистотата, към чистата вяра, а не към една религиозна система, в която само те тоца за пари, за не знам си какво там. И тук има много интернет момент. Много пъти хората си позволяват да бъдат груби, да бъдат арогантни, да бъдат дръзки. И като питам, добре, сега това според тебе Христово поведение ли? И много пъти получавам отговора, да, ами Христос ги наричаше гробни, варосани, какво беше там, змии, усойници. Само, че пропусна една малка подробност. Да, Исус беше ентусиазиран, но Исус беше Бог на любовта. Той не мразеше хората, които порицаваше. Как разбираме това? Ами това, че после той ги изцеляваше, възкресяваше, самия той даде живота си за тия хора. И аз това казвам, ако ти си готов да дадеш живота си за някой, няма проблем. Фърли се върху него, допускай да бъдеш груб, арогантен, дори ако трябва обиждай, но ти ако си готов да дадеш живота си за него, надали ще го направиш, надали ще го обидиш. И е много такъв, много интересен, много трики момент. Тоест, моята препоръка е и моят съвет е, нека бъдем ентусиазирани, нека бъдем ревностни за конкретни тези. Нека се бориме за истината, за красивото, за доброто, за вярата, за любовта, за надеждата. Нека бъдем ентусиазирани за тези базови, универсални ценности, но нека да внимаваме да не прехвърляме тези чувства и емоции към конкретни хора. И особено да внимаваме, когато биваме провокирани да вземем решения и да следваме някой или нещо поради страх, поради такива силни, негативни, емоционални чувства. Какво е решение? Това, което аз питам да правя, когато влезе в някаква дискусия, дебат с някой, дори когато той стане много нападателен, свали нивото на ниско, почне да обижа, ти си дебел, ти си емоционален, ти си такъв, в този момент се опитвам за да не падна аз на това ниво, просто си представям как този човек сигурно има, ако е мъж, има сигурно жена, сигурно има деца или родители, държи добре мил тях, сигурно е добър работник, сигурно ще направи път, като сме на кръстовището. Може би, ако види падна, ще му помогне. Така започвам да рисувам в главата картини и си казвам, чакай, тази личност със сигурност има добри качества, със сигурност има нещо, което прави по-добре от мен, със сигурност има причини да бъде уважаван. Това, че в момента той е паднал на това ниско ниво, може би поради страх, може би понеже не съм му дал изходен път от дебат да излезе, може би понеже твърде рязко му идва обективната реалност. И се замислям, че ако успеем така да действаме, то тогава попадаме в графата нека силни да носи по-слаби. Сега някой ще каже, дарам ти така много арогантно приема, че си силен. Ами честно да ви кажа, ако изпаднем в разговор, в който други започнат да го обижда и да влиза на ниско ниво, ами за мен това е слабост. В конкретния момент очевидно човека е в някаква слабост. И така, според мен ентусиазма не е грях, точно обратното. Няма как да бъдеш истински лидер, ако ти не си пълен с живот. Ако ти не дадеш смисъл в това, което правиш. Няма как хората да те следват, ако те не са вдъхновените, ако те не са ентусиазирани, ако те не видят живота, който е в тебе.
или поне не биха могли да следват твърде дълго време. Ако ти ги водиш само на база страх и манипулации, рано или късно това ще се щупи, това ще спре. Но истинските лидери, те не опират на тези неща. Така че при мен ентусиазма не е грях, дори напротив. По-скоро, ако те липсва ентусиазъм за нещо, това по-скоро говори за други някакви процеси. Нали, ако кажеш, Путин е зъл, да, много е неприятно, че са влезе хиляди деца, много е невероятно, че са убити толкова хора, че хората не спира, но и американци по никакво направиха в Ирак, в Белград, не знам си какво, нали, или пък Израел, виж, нали, какво правят. Тоест това подсказва, как да кажа, стигна до едно състояние, което аз го наричам синдрома на хирурга. В началото всеки младши лекар, нали, и хирург, той се преживява всяка на болка, всяка на операция. Но в един момент, да може той да процесира, да може той да оцелее, той малко става, как да кажа, резистентен към тия неща. Това означава, че е по-зъл човек, просто той няма как на всяка операция трепери и се вълнува, но той просто няма да е добър професионалист. Само, че проблемът е, когато това нещо от хирургичната зала го прехвърлим в ежедневната ни комуникация. Това вече определено е проблем. Така че бих завършил с това, ако някой дойде и ти каже, ти си емоционален, няма да те слушам, ако в същото време ти му подсказваш факти, статистики и исторически данни, но въпреки това той не отговаря на тях, не дава в отговор да защита своята теза, нещо подобно, то по всяка вероятност човека вече е загубил дебат, загубил спор. Той няма какво друго да каже, освен много си емоционален, няма да те слушам. Просто го благослови този човек, кажи му благославям те и това е. Няма какво повече да направиш, но не го взима лично, не се засяга, не се обижда. Аз много години съм си казал, значи верно трябва да стана по-зрял, трябва може би с годините. Го станах на 20, станах на 30, станах на 40, сега на 45. Честно да ви кажа, ентусиазма не само, че не ми спада, ами още повече засилва. И аз съм благодарен, аз съм щастлив на това. Понеже вярвам, че това идва от Бог, идва от Твореца на тази земя, от Твореца на хората, идва тази сила, тази страст да търсиме доброто, да търсиме смисъла. И пак казвам, по времето на тази страст, нека да не пропускаме хората, нека да не ги помитаме по пътя, нека ако трябва да снишим до тяхното ниво, което се намират в момента, понеже това правеше Исус. Да, той изобичаваше злото, но той беше готов да даде живота си за всеки един. Така, продължавам да ви мотивирам, да коментирате, ако сте съгласни, несъгласни. Очаквам с най-голямо търпение вашите критики, коментари и каквото ви дойде на сърце. До скоро!